Гиган забрави, приятелю. Ало. Где макара да прави? Бе, могли и те песе, бе. Се лути се, къде вляза, бе? Не, остегли да натлепяте. Писа са така. Ама го натлепи на криво, бе. Тъй точно се научи го драска. Се знае, бе, че. Ало. Не е гала да спрега. Какви проблема на това? Да. Не се знае, да се малко. Има право. Кълнеца забрави да оставя в града, па ви да влизите. Точно па ви. Няма да смъкам чалмата в главата. Забрави. Забрави. Няма толерантен. Аз да ли живея с камарията в Разград. Да крия. Айде. Съгласен съм, искам да спим, а ви няма да спите. Аз не съм искам да пети, дите си така. Ей, гачи го помага. Няма не съм притесняна. Що ли пиша върху всичките плакати, аз не мога да разбера. Кой ви казал, нали? Трябва да е всеки от кандидатите да се запознаят гражданите с него. Що лепиш сега плаката? Виж всичките ви казаха, само лепите ли плаката с настоилост. Кой ви е казал да лепите? Горе. Кой ви е казал? Защо лепиш? Кой вана е да лепите? Върху всички други кандидати, само неговия плакат да стои там. Значи вие сами ще сте се решили. Да. Тебе кой ти казва да летиш? А? Някой. Те някой. Кой някой казва да не е бъде кой? Виж на ръката му татуировка атака. Видя ли? Ей, аз се обърнах в От тайна да си Аз съм достатъчно. Една снимка достатъчно много. Да. Какво правим сега? Ще снимаш ли мене? Ти ще полетиш ли сега? Чакай да надлипят и другите. Давайте, айде, давай на другите. Други няма ли? Само един ли бе? Дай сега ти! Да се вижда и вашите. Да се вижда и вашите. Защото сега ще изкараме атаката да се вади на... Ама и генат ли пе? Виж ги отдолу са, виждат и плаката. Всички президенти е мене. Президент тук Саша се подпръща с цялия да си Това е най-готината лепачка. Е, обаче сериозно ли? Где ми цапа плаката на стила? Добре, много хубаво стана. Пак ще фани. Няма как сега, здраво! Кристияна, кого е на БСП? Да. Вие ДПС ли сте? Очевидно. Нищо от това майко. Ами ела да ми лепиш плакатите, като знаеш как се лепи. Забавляваме се. Вие сега, защо се излагаш с този малкия плакат? Ама верно, наистина плаката малък. Ние не сме като вас да разхищаваме пари за глупости. Поръчали сте си хиляди плакати. Вместо да ги дарите тези пари за някъде. Просекут да правиш. Нали ти ясно, че ще направим циганска работа? И като направиш циганска работа, ти мислиш, че аз няма хора ли? Моите са по-мръсни от твоите. Виж ще кажа.
ти ще кажа само. Въобще нямам идея да Абе, ти не да ме плашиш мене само. Мен бърда се човека го плашиш, да знаеш. Аз съм четвърти с пътки от земята, идея да плаши човек, който е реално. Сега видите